Bravo Dani, uff, to ti despugnula. Are idvai tu ca ne mi manca moleta, azi vechi vlea cu drugea. Da. Are idvai. Nu pret. Cad e si uprasca muncii? Не. По пътя ще стигнем до Дортмунд. Трябва ми бързо да спа. Еми. Минах. Идвай. Аз тръгвам. Лека по лека тръгвам. 20-30 км. Е, ами ти си ги избрате, я. Ами да. Всеки е започнал на тари, идваш ли? Колко можеш ме изпревариш, превадай. Еми. Как говорите? Ще намаля. Аре намалям. Той би успрял. А, не, не би успрял. Кара с 20. Човек, той кара с 20! А, не. Трябва да отида да спа, брат. Почти легото ми е на червено и съм на половина резервуара. Да. Ще минем през Дортмунд. Бог. Ще изчакам точно разклона за Дортмунд. Е, давай, просто караш по пътя след мене. Аз настроих. На 10 км сме от там, къде четяхме. Да. 900.
А что не то виждам на огледалото? Естествено! Ху. И мене. Чай, това разклонението за Дортмунд ли е? Motherfucker. Дуисбург. Дортмунд. Да, насам сме. Еми спрях да прочита знака, бе. Спрях да видя знака, какво пише. Хум. Е, тука Дортмунд мисля, че има. Идваш ли? Окей. 74 съм аз. А 66, 65, 64. Да. А, съм на пета. Са, има много рисков. А, завой тук. Риска на професията, маняк. Аз тук си имам гараж, тъй че аз отивам да спа. Ти учи да се попре. Аз ще го апгрейдна да мога се зареден в гаража направо. Не, пак го. Ами аз не съм го купил. Еми купих го вече. Искам даже да го апгрейдна. На гаража. Моите гаражи. Аз съм Дортмунд. Подобри го то. Какво? Не знам за какво, за къде ми говориш. Да, тук съм. Да, аз съм вътре в гаража ми. Сега си почина и отивам да заредя. Еми, купиха. И там където са дубича, и там където са дубича. Чай, че зарежда. Сега как ще обърна, и аз не знам, човек. Какво правиш, брат?
Майда. Да. Kako? Cukaš escape. Cakmienta prost. O, jesu, praj si remarketu, brat, aš ne uzmanj. Cakmali escape. Чай да си пусна ръчното, че много че мътре. Цъкаш моите гараж долу вдясно. Най-вдясно. И цъкаш върху Дортмунд и там трябва да намериш по-добри. Да, сега ще го разшириш и ще можеш да си и ще можеш да зареждаш от тук, имаш бензиностанция. Ама с тези двери маркета не ти препоръчвам да идваш да се зареждаш тук. А, ти си вътре. Дани, заобикаляй се. Или ела назадна. Ела назадна. Аз излизам и те чакам. Еми, кой е гараж? Идвай назад. Чакам те. Да, идваш назад. И се ще има как да убиваш. Вие са създава. Кой ми бута ремаркето, ще ви ба ремаркето е педали, ще ви ба в мазните. Аре, аз ще паркирам някъде и ще чакам. Отбих. Да. Аре, и аз идвам сервис, трябва да се поправя. Те приискам. Сервис. Поправка готова. Моля? Я еще и сейчас жду. Сам. Тук ли си? Ху. Чакам. Идваш ли?
от крик дилъра на камиони, мам. Спираме на светофара, тук има доста хора. Е, не, гледай ма. Ляво. Аз също пускам мигач, попчам. Да посочим пътчелата и че ако си по-бърз от мен, минава от другата лента. Стоя пред мен да правя ли куша? Аре. Момче, ела ми. С Scania 730 коня, ако биш 750 и 30. Най-хубавата ли си взе? Значи и 30. Не. Не, вовото по-бавно набира. Добре, пича ме сече! Обясни ми, защо играеме тая игра, като ще ме сече? Дани? Какво икаш? Какво съм просто, като ма сече ми спира рязко аско? Преварвам го, човек. Лапито сега, ако ма... Гледай го, какво прави! Виж го как ми напред... О, цигане! Не си виждам огледалото, да не мога да го изпреваря. Бал съм го. И... Опа! Не се намести ми. Не съм се занимал. Ар намести като се. Ар, ще ти си бърз. Скуале. Аз кушия ли искала път? Да го секъля? Не. Моля? Не. Май. Като стигнеш първия завой в дясно, надолу слизаш. На долната магистрала, окей. Окей. Аз казвам се. Окей. И аз глядях със 110. Това е мъжко, да вземеш такъв завой със 110. Що? Аз не знам. Аз нищо не свалям, нищо не качвам. Карам си. Намалям просто ще бъда на инерция. Дай, дай. Трябва да нам... още малко да намалям. Аз с 85. Ти сега ще му миниш.
Като спрял ще ме миниш. Карам 100. Абе брат, как толкова бабни ти набира? Тук има надолни, ще еш набира. Аре ще намаля малко. Намалих до 60. И с 70 съм. Да, пусни на инерция, аз там стигна. Само си... Пфф, как лагваш? Аз няма седя до тебе, човек. А, не деме мангал. Бъс сега не аз карам фаварина талент, ако трябва. Аре стига да газде! Ова! Цак! Аста лизна! Нещо по пътя имаме пак такова. Имаме. Ще вари той. Що за телепортираш назад? Аре, абе човек, трябва мина в тази лента. Аре, аз паркирах. На бензиностанцията. Чая сега града ли трябваше да гледам? Лиеш. След... Той е пътен, след три пътни възела на фляло, окей. Okay. Запомням, тръгвам. Не виждам. На мене ме е на колко на... Аз на мене... На нула ми се спи. Ще изчакам да се насмеш. Карам офроуд, бричет! Да дадеш малко газ, бърчет. Shhh.
А раз-то знаем все птенное. Той е първия път им възел, нали? Да, да, да. Първия път им възел. Шестен и шисе. Нямам спокойно аз. Аз се ориентирам. Аз помня добре в покчамп. Нали има табели все пак? Аз ги гледам. Да. Аз... Давай след малко. Оф, оф, оф. Пускам инерция. Нямаше да е лошо, да. Продължаваш напред. Да, вдясно при мене. Ей, тук при мене вдясно трябва да свиме, защото трябва да минеме отдолу. Отдолу, трябва да минеме от долната част на магистралата, за да захванем възела към Лиеж. Виж, виж ма къде съм. Саш, завиваш, завиваш надясно. Завиваш надясно, за да слезеш. Разбрано? Ако се обърнеш от долата бутон. Надолу слезе. Окей, чакам те сериозно. Докъде? Да. Да. Да, сервисата чекам. Здрасти! Къв си силен, ей? Ари, обръщай, чакам те на възела. Хубаво, аз пия вода сега. И бах си мамата. Само остави ме! О, не, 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 не обърка пътя. Не, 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 не нагоре, не нагоре, наляво. Давай, мини пред мене дънта. Не,
Спокойно, що правя. Ще я здигну уста, така. Да, дихнима малко. Дай газ, мені зас, мені бързо просто. Чай, всичко измислено. Спокойно, спокойно. Да, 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 видях. Оп, дропна хръчката тука. Ух! Давай, чак. Смони ми са пусни. Пусни. Те искам да се случва по-често. Е, ми стоп!
Ah, next time. Ти беше интересно. Ма колко сме тъпи. Единия се заклещи от там, другия го избута и той пак ми от същата част. Давай, тръгвай. Правиш там? Абе, какво съм направил? Напред? Не те виждам на огледалата ми. Еми, къде да съм? Пътуваш ли иначе? Пред мене правят конвой. Да са... Четирима човека. Еми, сто. Вечки са 70 карат. Са 70 те намалят, брат. Защо е, братле? Еми, има хора там. Ма той е по-напред от... Опа, че го обмина като спрял. Сканиката си е скания. Да, ама... 50 км. Ако караме така на DLC-тата в различните държави, не дай само магистрала ще още по-яко. Но искам да играем с пинтар званата, човек. Оная дето офроуда. Моля? Не. Ама аз винаги съм играл от копчета. Продължаваме напред. Да. Видял му откъде. Цък. Копа. Абе, аз съм в аварийната почти, бе. Опа! Цак! Как ми лагиш? Да. С 200 влизал бензинстанцията. Аз зареждам. Аз съм с по-малко от половина резервуара. Не. Окей. Аз стои всичкото го снимам. За сяло 40 минути снимам. Да. Много бързо минава времето, нали?
играйте, пичуя. Естественно, что-то. Давай. Давай, ну. На нерсусе. Ты сам кушай, скажешь, да, прачечка. На стопом, на стопом. Идешь ли? Четырсень семьдесят. Ху. Но за время ясно. Может на стопе? Что у тебя со 70? А что дороже 90? И 7. Коя са? Как аз се карам напред? Не съм спирал никъде! Не съм спирал никъде, бе, топан! Подорясал в мене! Изо, имам заснето на клип, че съм много по-напред от тебе. Блъснал съм в друг. Не съм аз виновен за нищо. В град Лил съм. Как ви хватим в град Лил? Аз искам да спу. Нали има да са такова с 07? Нали с 07 можеш? Флю. Къде си ти? Не те виждам никъде. Е, сприм звука. О, в кой свиря тапанар? Значи цъкни тап.
Нали искаш да ги спреш? Цък! Има 30 човека тук до мене. Чувам ги. Десен бутон. И ще се появи мишка. Отиди там върху, да. Върхото и настройките. Отиваш на саунд. Voice volume го правиш на най-ниското. И тече. Тече. Улекна ли ти? Е, виж ги къде са там, ще правят конвой. Виж ги... виж ги как са се наредили. Кът марионетки. Защо ми остават 660 км? Флил. Мчи аз. Чакай, нали съм в Лю? Ротердам! Идвам. О, брат! Няма, бе! Еми 200-300. Еми аз скоро направя, аз цъкнах, той не видях. Видях хуй, да. Купувай. Хелло! Hello, it's me. It's Jimmy 3. На мене тревата ми е зелена. Аз съм на някакъв мост в момента. Сега гледаш, карам в грешната посока. Просто ми кажи дали идвам към тебе. Има. О, вкараш ме сега да спра. Ей, така ре аз камиона. Да цъкна ме. И да видя, че отивам към Лю. Да. Да. Ти къде си? Не те виждам в Лю. Да. Искам 200. И сега ще довърша туи. Аз нямам батерия на телефона, нямам никаква батерия на нищо.
знам, явно няма отрасявам просто на компютъра. Никой не ми отговаря и аз това запитам. Къде отиваш? Не знам и аз. Не мога. И мен е малко... Е малко малко ми е скучно само двамата. Скучно ми е само двамата, ще по-яко съберем повече хора. Не знам с тези деца, дет игра по принцип Евротръка. Може да ги извикам. И може да извикам някой от Евротрък България, някакви хора. Аз ще го организирам всичко, аз ще направя какво искаш. Моля? В Дискорд. Група за конвой. Кво? Объркам. Никой няма джойни според мен. Трябва да си направим фирма. Фирма не са прави лесно. Аз натиснах вместо гъста спирачката, човек. И като я направим тя фирма, кого ще вземем? Моля? 0, то ти трябва... Тут... Безплатно е. Да.
Да. Хварля. Да. На около 100 километра съм. Моля? Ти къде ви къщи си? Хо. И багото се обърна. Имаш някакъв посред на пътя, дед беше се обърнал, брат. Ти трябваше... Аз го снимам, да. Моля. На той това, на той дед снимам клипчетата. Снимка... клип направих просто. Ама аз съм тука. Деми. Виждаш ли ме тука? Чай, чинка, виж ме къде спрях. Чакам те и тука спирам. Аз трябва да се кача на бурджира. А сега от тук как ще изляза? Още се атакувам към сервиза. Заклещих се.